Давайте не си покажа как да си направите банер. Сега отивам в Google Play. Пишем и тук отивате надолу, надолу. И ето и текст on shot. Теглите го. А вас ви влизате. Цъкате той, например. Цъкате галерията. И, например, каква снимка да избера. Съм претварен с някакви снимки. Ще пусна на пауза, като избера снимка. Добре, избрахме на някаква торта. Цъкаме тази. Това вие май видяхте. Пише геймплей. За мене ще го нагласям къде да е. Тази програма е един приятел ми каза. Фронт има тук. Не знам за кой е май. А не за какви букви да е. Аз съм си го брала за ETH. Защото цъкаш нещо ме радва. Синьо. Текстата. Колко големи да съм. Толкова може да е. Да. Тия. И мов. Къде е? Тук пак може да нагласите. После тук цъкате до той моливче. Цък. Тук и ви става като снимка. После влизате в тубето. И ей тук цъкате настройки. Цъкате той. Избор на снимката ви. И аз съм правих галерия. Ще пусна. Не. Тук. Шут за геймплей. Сега трябва да го се нагласите в настройките 360 и това беше клипа да харесва, ако е така. Се окача и от двата канала и до скоро.